Най-новата. И. Раз, два, голяма растеж по линията на танцуване кавалери. Държите ръката на дамата максимално успоредно на линията на танцуване. Имаме 10 за хляп. 10, 6, 7. Натиска. Не е просто това нещо, а имам натиска, т.е. ръката слиза с стъпката на едно. Едно, на две, тегли към вас и хвърля нагоре. 2, 3. Окей? Още веднъж имате 1, 2, 3. Inside 7. Сменим ръката, като стъпвам в дясно спрямо линията на танцуване. Дамата сама по себе си има inside, като края на inside, както казахме, беше с стъпка назад. Сега ще стъпите с 10 напред. Имате 1, 2, 3. Сменим ръката, подаваме се едната в другата. Контра 6, 7. 1, 2, 3. Още веднъж. 5, 6, 7. Раз, 2, 3. 5, 6, 7. Раз, 2, 3. 5, 6, 7. Отдавам от дясно в лява. Контрирам, давам 7. 1, 2 от другата страна. 6, 7. Раз, 2, 3. 5, 6, 7. Раз, 2, 3. 5, 6, 7. Раз, 2, 3. 5, 6, 7 и 1. Кавалери да си знаят.